Street Open за 2012 и 2013 година. Сега в дизелното А5 в дясно, в ляво Даниел Георгиев, Ауди А3. Дали може да стане Сякаш по тървъци така се изнесе. И регистрираме сега първата победа на Константин Динев в чисто новия клас за него, Street Diesel. Росен Илиев в ляво, Константин Динев в дясно. И така голфа на Росен Илиев, подготвен от TST Racing. Печели 12.876 е неговото време. 14.622 времето на Константин Динев. Той приключва участието си до тук и първият полуфиналист е Росен Илиев. Автомобила на Тарас Иванов отново подготвен от TST Racing. Чист старт. И победата е за Евгения в левия коридор, 12.494 е неговото време. 13 секунди 253 хиляди. Времето на Тарас Иванов, той приключва участието си на четвъртфиналите в клас Street Diesel. Вече е негово притежание от автомобил, подготвен от West Coast Diesel Customs. Това е шампионската кола на Кирил Ненов за миналия сезон, сега обаче вече в ръцете на West Coast Diesel Customs. Победата за Петю Петров.
11.886 в първия старт в класа за него. 14.914 за Николай Сапаков. Петю Петров продължава на полуфиналите. Втори полуфинал. Победителя ще се изправи срещу Евгений Евгениев на финала. Очакваме сега частката за Димитър Станчиков. Незнайно защо сега изпусна нервите си Петю Петров и направи фаул. Ясно е, че ще победи и ще се реабилитира обратно тук на старта, но защо, кому беше необходимо? 11.416 старта на Петю Петров, предишния старт. Сега вече той няма право на грешка, ще наблюдаваме още веднъж двамата двубой. Важно е само какво време ще регистрира Петю. Победата е ясна, че е за него. 11 секунди 577 хиляди. Той е втория финалист. Евгений Евгениев в ляво, Петю Петров в дясно. Първи старт в финалната серия на клас 3 дизел. Петю Петров на финала, 11.424 за него, 12 секунди 337 хиляди за Евгений Евгениев. Отново фалскарт е светлите на Петю Петров и това точно в най-неподходящия момент баш на финала. Въпреки това 11 секунди 312 хиляди, мисля, че това е най-доброто му постижение с този автомобил. И така, автомобила на West Coast Diesel Custom с хлупото, което управлява Петю Петров, направи фал старт, но иначе води с 1-0 към момента. Сега обаче фал прави Евгений Евгениев, което не знам дали ще има значение, като гледам предината на Петю Петров. 11.366 победа за Петю Петров и 2-0 в финала за него срещу Евгений Евгениев. 12.249 времето на Евгений Евгениев. Това е щастливци сте вие от клас 3 дизел. Щастливци сте, защото страхотно красивата Милена ще ви награждава сега днес. Почваме с третата позиция. Тя днес е за Димитър Станчиков, Volkswagen Golf 4. Аплодисменти.
Купата шампанското и 15 точки за шампионата. Само ще ви помоля после да я пазите с шампанското. На второ място Евгений Евгениев. Аплодисменти за Евгений за неговото ПВ. Стумичката, така. Купата и шампанското, 18 точки получава Евгений за шампионата. Най-добра квалификация от вчера, дори от днес. Безпрекословен в своето представяне през цялото състезание днес. Първата позиция е за автомобила на West Coast Diesel Customs, управляван от Петю Петров. Аплодисменти! Качви се на стълбичката, давай на най-високото място. Купа шампанско и 25 точки за националния шампионат. Сега вече като си получите всичко от Милена, тя ще изчезне оттам и вие може да отваряте шампанското, да ние да благодарим на Милена и да изпратим с аплодисменти. Айде отваряйте, бе! Повод.